Пред урологичният кабинет в по-голямата част от случаите, колкото и да е странно, пациентите са мъжете са съпроводни с техните жени, което може би подсказва, че жените са малко по-отговорни към здравето си и дано тук не се касае за някакво мъжко его, но със сигурност трябва мъжете да си обръщат внимание. Казвам се Найден Найденов. Аз съм лекар, работя в една от столичните болници, в клиника по урология. Урологичният преглед представлява като начало преглед на изследванията, които е пуснал най-често предварително пациента. Имаме доста модерни образни диагностики, които ни дават добра информативна стойност за състоянието на простатата. Симптомите при рак на простатата, за съжаление, като повечето онкологични състояния, в началото отсъстват, т.е. болестта протича напълно асимптомно в началото. Симптоми от самият рак на простатата се явяват в много по-напреднал стадий. Фанът в начален етап е 100% лечим. С възрастта в простатата се оголемява, което е доброкачествено състояние. Не става въпрос за рак, като важно да се разграничат двете състояния, като съответно оголемяването на простатата често води до смущения в уринирането, отслабена струя, затруднено, съответно уриниране, нощно ставане, като тези симптоми нерядко водят пациентите при нас и водейки ги при нас, ние съответно вече поемаме и чисто скрининговия подход при рака на простата. Т.е. съветваме ги да следват туморни маркери и продължаваме съответно на там лечение, ако е необходимо. За щастие имаме късмета в простатата да имаме специфичен тъканен маркер, който ни дава ориентир какво е състоянието от към онкологична гледна точка на простатата, като съответно става въпрос за така наречения PSA, простатоспецифичен антиген. Спрямо европейските протоколи по урология е уместно той да бъде изследван веднъж годишно след 50 годишна възраст при всеки един мъж и съответно при мъже, които имат фамилна обремененост, т.е. бащи или дядовци с рак на простатата, да бъде изследван след 45 годишна възраст. Изключително бързо изследване, взима се кръв за него, във всяка една лаборатория може да бъде изследвано бързо, евтино и с добра диагностична стойност. И тук вече идва момента, ако някой реши да не го изследва на време или въобще да не го изследва, тъй като сме имали такива пациенти, тогава ситуацията изглежда по съвсем различен начин за тези пациенти, тъй като нелекуваният на време рак на простатата има склонност да дава метастази, както всеки един рак, и съответно лечението става доста по-комплексно, сложно и съответно с доста по-лоша прогноза. Ела на преглед, бъди отговорен към себе си и към своето семейство.